момента строите пасивна къща в България. В България обаче, за съжаление, има само 3 пасивни къщи. Знаете ли как е положението в Англия при положение, че сте живели там? Доколкото съм запознат, в Англия къщите са стотици, да не кажа и хиляди. Значи това е строителство, което и в Англия е масово разпространено. Мои и наши приятели, които са българи, живеещи в Англия, са си построили те пасивна къща в Англия и получих така от тях информация как се живее, как човек се чувства в пасивна къща, колко струва отоплението, и това може да ми повлия да реша да построя и аз или да започна строителство в България. Значи дори в Англия се доверяват на немския стандарт за качество. Да, абсолютно, доверяват се. И в Германия, в Австрия, доколкото знам, това е абсолютно масово строителство, като стандартното в България.